Пазарът е труден за родните производители на десертно грозде. Това разказват двама лозари от района на Асеновград, които отглеждат около 100 декара десертни сортове и около 300 винени. Срещаме ги на фермерския пазар пред Земеделското министерство. Това е добра опция да се стигне до краен клиент, казват производителите. Чуйте повече. Все по-трудно е на хората да се докосне до истинската стока, българската, качествената, хубавата. И на тези места те се запознават с нас и се радват, че могат да се докоснат до производителя. Днеска видях, че пазара върви тук. Имате клиентела? Имаме, да. Вече, нали, 2-3 години сме тук, 3 години. И хората ни познават и някои от тях ни чакат. И са ни редовни. Нещо, което на притеснява е пазара. Това нещо, предполагам, че притеснява всеки производител. Не само на грозди, но на абсолютно всички. Ето, вижте какво случи с дините тази година. Отначало имаха цена, после цената стана, така че доста хора не ги брах. Доволен ли си от подпомагането, което получаваш? Лозарската програма, субсидии, предполагам? От субсидиите, те субсидиите са приравнени на декар жито. Нали, ние не можем да сравняваме като са другите държави, като Румъния, като Гърция и тем подобни. Там са от порядъка на 100, 150, 180 евро. На декар? На декар. А тук при нас? Тук са от порядъка на от 30, 40 до 50 лева. Зависи кой район е облагодетелстван, не облагодетелстван. Нали, това е нещо минимално. Колкото да не е без хич.